Здравейте, ще ви звучерям, аз съм Девил, тук при мен е Валь699. Кажи нещо. И днес имаме Мутал сервер. Да, клипът ще е за него. Ще оставим майкото в описанието. Нали така? Добре. Това е мапа на Хими и на Веном. Какво? Да. Да, аз умрях. Тук ще снимам на два мапа и спирам клипа. Дай на Павло Egyptian Skills. Кой да играем? 3-3. Шит. Нека полетим! О, камерата ми се бъгва. Аз вече сяднах в шит. Аз сега ще си гивна един инфернус. Да ми на мапа с инфернус. Ето вече съм с инфернус. Да, няма да пратя F инфернус на никой без разрешението на Веном. Не. О, шит! Фриз! Не, няма да ви го прати. Ти го нямаш. Не ми го прати ти. И това беше от нас. Аре, довиждане.